който така като чуе тая дума почивка и да му така става неприятно. Мисля, че няма такъв човек, нали така? Да. Сега, въпросът е, че всеки има вече различно разбиране за това как да изглежда тая почивка, нали така? Нали, някои като чуят думата почивка и си така веднага в ума им изкача картината за плаж, крясък там на, ще да кажа, на Гаргина, те бяха чайки, гларуси, нали, пясъци, въобще топло, приятно. Други пък, нали, високи сини планини, имаше така едно стихотворение, реки пълни с риба, може за някои други, така нататък. Идеята за почивка е много различна за всички. И истината е, че всички ние в един момент имаме нужда от, на първо място, физическа почивка. Нали така? И аз си мисля, че понякога, когато прикалим, Бог се така погрижва да ни даде принудителна почивка. Така че е добре да бъдем внимателни и да се грижим за себе си в това отношение. И така през седмицата си мислих на тая тема, предната седмица, когато Гаря говори, той спомена нещо за почивка и някак си тая думичка ми се заби така в ума и си мислих през седмицата за нея. И всъщност осъзнах, че физическата почивка е един начин, по който да осъзнаем, че ние не сме Бог. Че ние не сме ограничени, че ние сме ограничени всъщност. Бог е неограничен, той е всемогъщ, той е силен, той няма нужда от почивка. Но факта, че ние хората в един момент трябва да си починим, означава, че ние сме ограничени. Едно много добро напомнение на всички, че ние не сме творецът, ние сме творението. Че има един над нас. И колкото и да си мислим, че можем всичко, и че едва ли ние можем да правим каквото си искаме, ние не сме. И някак си Бог го е вложил в нас, така че да можем наистина да не забравяме кои сме. В крайна сметка ние сме творението, не сме творецът. И това е едната страна на нещата. Има обаче една друга страна, за която ми се ще всъщност да се фокусираме днес да поговорим. И това е за почивката обаче от духовната страна на нещата. Духовна почивка. По друг начин. И надявам се това да не ви звучи като това, че не трябва да ходите на църква, нали, да се срещате с вярващи. Има друг смисъл за друго нещо, ще си поговорим, което е много важно обаче за нас, наред с физическата почивка. Тя е много важна, защото касае начина, по който ние ще живеем наистина. И като казвам ще живеем, имам предвид абсолютно всички области на нашия живот. Преди всичко, начина, по който ние общете ще мислим за себе си, начина, по който ще общуваме един с друг. И аз започнах тази сутрин с този стих от Колосяните, който каза, нали, че трябва да не се лъжим един друг и така нататък. Така че тая почивка, за която ще си говорим, е много важна за нас. Така че е добре, ще поговорим и ще видим първо думите на Исус, това, което Той говори за почивка, и след това ще отидем в посланието към евреите, защото и там се говори за почивка. И също така ще си поговорим за нещо, което звучи много странно, за това, че Библията говори за Божия почивка и за това, че Бог също си почива. И това е странното, защото пък на друго място се казва, че Бог няма нужда от почивка. И ще го видим къде е това място. Казва, че Бог няма нужда от почивка, обаче в същото време се казва, че има моменти, в които Бог си е починал. И даже ще видим, че на три пъти го е направил. Лошото за нас е, в кавички казано, де, какво ще стане, ако Бог си почива, когато аз имам нужда от Него? Лоша работа, нали? Не е много така насърчително това Бог да си почива, по-добре да не си почива. Защото ако бъдем честни, всеки един от нас в един момент от живота си има в такава ситуация, в която сме имали нужда някак си от... Айде, може да прозвучи много силно, но сякаш от мигновена Божия намеса. Какво ще стане, ако точно тогава е решил той да си почине? Не знаете, някой път като търсите някой по телефона, звъните и чувате от срещна страна, абоната е извън обхват или се е изключил телефона. Тоест, край, няма връзка с него. Моята жена някой път като се изключи телефона и край. Не мога да я намериш. Какво ще стане, ако в такъв момент Бог се е изключил телефона или се почива? Не?
седнал на някой облак така, отдъхва се, защото, нали, вижте колко много хора са, 8 милиарда ли казаха, че сме станали? И той се грижи за всички тях. Ние понякога не можем за 2-3 да се погрижим, пък, нали, не била помисъл 8 милиарда. Така че ще си поговорим за това, да видим всъщност какво Библията казва, когато използва този израз Божия почивка. И най-вече ще си поговорим за това, че Бог казва, че е добре за нас да влезем в тая почивка. Също да видим, че ние вече сме влезли в тая почивка и какво всъщност означава за нас цялото това нещо. Да сме влезли в Божията почивка. Нека обаче да започнем с думите на Исус в Евангелието от Матей, 11 глава, защото те са много интересни и когато си говорим за тях, искам да направя едно много важно напомнение. На първо място, когато тълкуваме някои неща, е много важно да не забравяме първо, не само кой ги е казал, обаче на кого ги е казал и кога ги е казал. Какво чуват хората, към които са насочени тия думи? Защото когато ние ги четем, нашата първа реакция е веднага да кажем, че те се отнасят към нас директно и са казани едва ли не сега. Да, но не е така. Когато Исус каза тия думи в Матей, са били преди колко време? Преди 20 века. Хората са били различни. Културата е била различна. И най-вече заветът, в който те са живеели, е много различен. Нека да не го забравяме и да се опитаме да чуем какво те чуват, какво разбират, какво всъщност иска да им каже той и може ли как се отнася до нас днес. И така, елате при мен, казва Исус, всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви дам почивка. Вземете моето иго върху себе си и се научете от мен, защото съм кротък и смирен по сърце и ще намерите покой за душите си. Защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Хубави думи на Исус, нали така? Харесват ми. Добре? Обаче нека да видим какво чуват хората, които са там, на които той говори. Първо, те са евреи, които живеят под закон. И ето сега имаме един, който повечето за тях е преди всичко учител. Върши чудеса, върши знамения, но той е човек учител. И в един момент той се обръща към тях и казва: елате при кого? Елате при мен. Добре, обаче те живеят под закон. Библията казва, че Исус се роди и живя под закон. За тях онзи, който е като духовен авторитет, е кой? На първо място. Моисей. А тук Исус ни казва: идете при Моисей, всички, които сте отрудени и обременени. А те казват: да отидат при кого? Да отидат при него. И вижте, за хората по едно време това се е предизвикателство. Ние днес го разбираме и нямаме проблем с това нещо. Разбира се, че ще отидем при Исус. Ние знаем какво имаме, какво ни дава Той. Обаче за хората по едно време Исус да каже тия думи, те са си нещо много предизвикателно. Защото едва ли не Той поставя себе си не на равнището на Моисей, над него. В посланието към евреите авторът прави нещо много ценно за нас. Той прави едно сравнение между Моисей и между Исус. Каза: Моисей беше верен като какъв? Се спомняте? Като слуга. А Исус е верен като? Като син. Кой е по? Слугата или синът? За хората обаче Исус все още е само един учител. Но той ги вика при себе си. И това е един много хубав, много важен призив дори за нас днес. Исус каза: елате при мен. Ние вече сме приели Христос. Но е важно да се научим и да черпим от Него, да приемем това, което Той ни е дал. За тях това беше, все още не беше реалност. Но Той се обръща и каза: елате при мен всички, които сте отрудени и обременени. Тоест Той не каза само някои, които са отрудени и обременени, но каза всички вие, които сте отрудени и обременени. Сега, има разлика между двете думички, отрудени и обременени. Кога човек е отруден? Когато е работил много, нали така? Обаче обременен не означава задължително, че сам се си натоварил бремето. Товар.
думичката обременен означава, че всъщност някой друг ти е наложил това отгоре и ти е станало още по-тежко от тежкото, което ти е. Сигурно сте имали такива моменти, когато е трябва да носите много багажи и ви е много тежко. И аз си представете и някой още нещо да ви сложи отгоре. Това е усещането. Веднага в мъм изниква една картина от детството. Нали, повечето от вас сме така възраст, де сме гледали, но погоди, нали? И се сеща, че имаше една серия, в която той се правеше там на спортист. И беше дигнал и нищанги. Едва му стои човека, треперят му краката и какво стана? Помните ли си? Една пеперутка му кацна на единия край и какво стана? Край, кандилна са, няма изправение. Е понякога и с нас е така. Исус се обръща точно към такива хора. Хора, които са много работили и до такава степен, че вече им е станало много от това, че са се трудили. Откъде идва това нещо? И говорим тук отново за духовни неща, за духовна почивка. И вижте какво казва Исус за хората, които са живели под закон. За да видим откъде идва тяхната тая оттруденост. В Галатяните, 3 глава, 10 стих, апостол Павел говори за закона и за живота под закон. Той казва така, защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, обърнете внимание, те са изисквани от закона. Тоест, не говорим за дела, които закона е казал, бе, може да го правите, може да не, както си решите. Свободна воля имате. Той казва, не, те са изисквани от закона. Значи той говори на хора, които са под закон и закона изисква определени неща от тях. И каза, които се облягат, каза, те са под проклятие. Никак не е добра идеята да сме под проклятие. Така че хората, които искат да се върнат да живеят под закона, трябва добре да внимават и да знаят какво следва. Понеже е писано, казва Исус, казва Павел, проклет всеки, който не постъпва да изпълнява всичко писано в книгата на закона. Върнете внимание, каза, че той трябва да постоянства да изпълнява определени неща. Може би сте чували, обаче в закона на Моисей, въобще всичко вътре, което е било, там имало над 600 заповеди, неща, които са трябвали да изпълняват. Над 600. Сега споря дали са 635 или няма значение. 600 е кусурса. И каза, закона каза, ти трябва да постоянстваш да го правиш това нещо. Не можеш да си вземеш почивка. Няма как. И това са неща, които се изискват от теб. Представете ли си живота на един такъв човек? Нормално е хора, които наистина са живели под закон, да са стигали до там, че наистина са отрудени. Имало и хора, които са сдигали ръце и са казали до тук. И са се отказвали въобще. И те са били нарочени да са грешници. От най-лошата страна. Това са отрудените хора. Кои са обаче обременените? И откъде идва всъщност обременяване? Това, както вече ви казах, не защото сам човек се е натоварил. А това е дошло от някъде другаде. Исус казва едни много важни също думи, когато говори за живота под закон на хората. Говори за фарисеите, Матей 23 глава 4 стих. Той казва така, защото свързват тежки и непосилни, или трудни за носени, неносими бремена буквално, и ги налагат върху плещите на хората. А самите те не искат даже с пръста си да ги помръднат. Така че освен всичкото онова, дето е от закона, хората по онова време са били натоварени с неща, които са дошли от страна на фарисеите и на книжниците. Значи те до такава степен са разширили нещата, че са станали над 3000. Това са били човешки неща, но въпреки всичко те са казали, че трябва да се изпълняват. Наложени са върху хората. Така че Исус се обръща към хората и казва, вие, които сте стигнали до там, да сте се отрудили, обременени, елате при мен. Какво иска един такъв човек? Коя е нормалната му реакция? Какво би желал? Да си почине. Нормално е, нали така? Сигурно всеки един от нас е работил много, правил нещо и в един момент знаеш, че трябва да си починиш няма как. И почивката ти идва супер. Спускаш се и знаеш, че няма какво повече да правиш. Почиваш си. Така че Исус каза, вие се опитвате да спазвате закона, това е непосилно, тежко ви е. Искам сега да дойдете при мен и аз ще ви дам почивка.
Каква е почивката, за която той говори и която той иска да им даде? Най-общо казано, той ще им даде онова, което те не могат да постигнат, като се опитват да спазват закона. Чрез вяра в него, те ще получат праведност. Чрез вяра в него, те ще бъдат приети от Бога и няма да бъдат отхвърлени. Чрез вяра в него, всичките им грехове ще бъдат простени веднъж завинаги. Така че те трябва и ще спрат всъщност да се опитват да ги постигнат тези неща, като спазват закона, като се напълват, като правят каквото и да било нещо. Исус каза, приемете ме, елате при мен, и онова, което не можете да постигнете, което закона не може да ви го даде, и ще го получите чрез вяра в мен. И ще се почините. Няма да има нужда да ги правите, да се опитвате тези неща, да ги постигнете, защото чрез вяра в мен и ще ги получите. Това е Божият подарък. Това е Божията благодат за нас, това е Евангелието. Че в Христос ние получаваме всичко, което ни е необходимо за живот и за благочестие. Без да се напълня само чрез Него. След това Исус продължава и казва, вземете моето иго върху себе си. И тук Той говори буквално, ако се върнем към езика, който използва там думите, означава един вид да се впрегнем заедно с Него в работа, нали? В ярема. И казва, и се научите от мен, защото съм кротък и смирен по сърце. Тоест, живота с Исус Христос не е товар. Не е тежък. Не е нещо, което да обременява и да кара човека да се отруди. Исус казва, защото аз съм кротък и смирен по сърце. Исус няма да ни напълва, няма да ни насилва. А Той ще ни води. Той ще ни ръководи. И казва, и ще намерите какво? Почивка за душите си. За хората по това време, не само, че посланието, че ще имат почивка е било супер, но това, че ще намерят и покой за душите си, също е било невероятно. Защо? Ами помислете си, как ще се чувства един човек, който се е опитвал да спазва закона, обаче не е успял. Какво става вътре в него? Може ли да се отпусне? Може ли да бъде спокоен? А дали изпълних 634-то нещо? Отпуснах ли 500-то? Какво стана? Успях ли днес? Стигам ли Божия стандарт? Не знам. Аз мисля, че ако ние се поставим на тяхно място, и ние няма да имаме мир. И си спомням един така проповедник, който харесвам, той разказваше за себе си как той е живял по закон, по наше време. И какво той е правил и как всъщност е нямал наистина покой на душата си. Значи той ако не е успеял да през този ден там на определен брой хора да сподели Евангелието, е ставал 2 часа сутринта, намирал и някой магазин, който работи, в Америка става въпрос по това време, за да може да отиде да каже на някой. Представете си. Имал ли мир, имал ли покой той човек? Не. И е намерил покой тогава, когато е осъзнал всъщност какво е имало в Христос. Истината за Божията благодат. Тогава е успял да се почини и да се отдъхне. Не е успял да го прави по друг начин. Така че, вижте, посланието на Исус е било много важно за хората по това време, но е важно и за нас. Осъзнаваме ли всъщност какво имаме в Исус Христос? Какво ни е дал? Защото ако не го осъзнаваме, ние ще се опитаме да го постигнем със собствени усилия, и в крайна сметка ще стигнем до там. И ще сме отрудени, и ще сме обременени, защото винаги ще се намери някой, който да ни каже, че трябва още нещо да направим. Истината е, че църквите си имат неща плюс, които човек трябва да прави. И те са това, което вече идва и като бреме на хората. Съзнаваме ли какво имаме в Исус, какво ни е дал? Ако го разбираме, осъзнаваме, ще имаме мир, ще можем да си починим и ще можем да живеем истински и пълноценно. Защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Живота с Исус е лек. Има предизвикателства. Това е истината. Но той е различен. Той не е господин закон. Той е господин благодат. И той ни дава всичко, което ни е необходимо за живота в благочестието. Дава ни истински живот. Така че вижте, истината за почивката за онези хора е била много важна. Тя е важна за нас днес. Защото почивката идва тогава, когато ние отидем при Исус. Ние сме отишли. Значи имаме това, което ни е необходимо.
Нека да го вземем и да го живеем. Какво да кажем обаче за Божията почивка? Това е момента, който ви казах, че стават малко, нали, така предизвикателни нещата. Как така от една страна, нали, Господ няма нужда от почивка, пък от друга се казва, че си е починал. Ето, ще ви дам за пример това, което казва пророк Исаия. Това е много хубав така стих в Исаия 40-та глава. В 40-та глава, 28 стих тук, Исаия говори на евреите на Израел. Им казва така: не знаеш ли? Не си ли чул? Мисля, че това е известен стих, нали така? Господ е вечният Бог. Амин. Нали така? Създателят на земните краища. Той не се уморява и не отслабва. Разумът му е неизследим. Каза се, че той не се уморява и не отслабва. И как тогава Господ се почива? От какво? След като не се уморява. След като няма нужда от това нещо. Ще разгледаме трета и четвърта, по някои стихове от трета и четвърта глава от посланието към евреите. Защото тя ще ни даде възможност да разберем всъщност за какво става дума, когато се говори за Божия почивка и за това, че Бог се е починал. И поне на три пъти се казва, че, нали, Бог е имал някаква почивка. И хубаво да видим за какво става въпрос. Първото място, за което се казва, че Бог се е починал, мисля, че всички ние го знаем, е когато е свършил какво? Приключил със сътворението, нали така? И в посланието към евреите, в 4 глава, автора го цитира това нещо. Напомня на своите читатели, които са евреи, много е важно това също да не го забравяме. И ще видим, че те не са само вярващи. Въобще това е едно послание, което е адресирано до всички. И такива, които са били християни, които са се чудили и са били, бе, да или не, които пък и въобще не са. И той казва така: защото някъде той е как говорил за седмия ден и Бог си почина на седмия ден от всичките си дела. Какво означава тук, че си е починал от всичките дела? Просто. Означава, че той е свършил това, което искал да направи. Не означава, че не е направил нищо след това. Но означава, че е имало нещо, което Бог е искал да направи, планирал го е и го е направил как? Съвършено. Завършил го е, няма какво да добави повече и затова той е казал край. И ние знаем, че човекът е какво? Денес е на неговото творение. Свършекът. Така че това е първото място. В предните стихове, няма да ги четем, но там той говори за това, че Бог казва, че евреите не са влезли в неговата почивка, когато той ги е извеждал откъде? От Египет. Това е второто място, за което се говори за почивка някаква, че Бог има. И какво има предвид тук? Ще го видим. В 3.19 се казва и така: те не можаха да влязат поради неверието си. Къде не можаха да влязат? Обещаната земя. И Бог казва: аз се заклех, че те няма да могат да влязат в моята почивка и те не можаха да влязат поради неверието си. За какво става въпрос? За каква почивка става въпрос? Отново, ако вземем това, което се казва в Битие. Божия план беше: взема евреите, извежда ги от Египет, води ги до обещаната земя и след това какво? Влезте и я завладейте, защото тя е какво? Аз ви я давам. Тя е ваша. Така че, когато говори за Божия почивка, Бог има предвид това нещо. Че той ги изведе, заведе ги до обещаната земя и каза: влизайте, тя е ваша. Това беше неговата почивка. Още едно съвършено завършено дело. Свобода и завеждане до земята, в която те трябваше да влязат и да завладеят, защото Бог им е дал. Така че до тук това, което виждаме, че когато се говори за Божия почивка, Библията има предвид, че Бог съвършено е свършил някакво дело, нещо, което искал да го направи. Приключил го е. Свършено е. Край. Не означава, че нищо повече не прави, защото все ще е лошо за нас. Не означава, че той е завършил нещо съвършено. До край го е довел, приключил го е, не може да се добави нищо повече от това нещо. Така че ето,
И при сътворението, и след това за обещаната земя, когато става въпрос за евреите, виждаме това нещо. По-нататък в четвъртата глава авторът продължава и казва: и така, докато ни достави обещанието да влезем в неговата почивка, нека се боим да не би някой от вас да се яви изостанал. Това е пак трета почивка, за която се говори. Значи, когато евреите влизаха в Египет, било преди много години. Сега обаче авторът, когато пише това послание, е в началото, първи век. Тоест той не говори за влизане в обещаната земя вече. Но той говори явно за някаква друга почивка, и за която все още вратата е отворена за влизане, защото каза, че имаме обещанието да можем да влезем в тая почивка. И каза след това обаче, че той има едно притеснение. Страхува се, че някой от, обърнете внимание, от вас да се яви изостанал. Тоест има една тук групичка, той казва вас, вие. Значи ако има вие, значи има и какво? Има и ние. Не така? Тук той говори за вие, за вас. Каза, бе, имаме обещание за влизане в Божията почивка, обаче аз имам притеснение, че някой от вас може и да не влязат в тая почивка. Така, защото и до нас, както и до тях, се донесе една блага вест. Това беше благата вест за тях, това е благата вест за евреите от първи век. За тях благата вест беше Христос и Месията, Спасителя. Благата вест беше: повярвайте в Христос и ще се спасиш. Ще имаш вечен живот и прошка на греховете. Ще бъдете Божии деца. Така че при тях, при евреите, стигна тази блага вест. Влезайте, земята е ваша, аз ви я давам. В първи век, по времето на Христос, благата вест беше: Спасителят е тук. Повярвай в Него, ще имаш спасение и прошка за греховете. Казано, словото не ги ползва, т.е. това, което Бог им казва: влезте, завладейте земята. Защо? Защото не се съедини с вяра в онези, които го чуха. Т.е. те не повярваха, че Бог им дава земята, че е тяхна, че могат да влязат и да я завладеят. Те погледнаха на тия високите мъже, казаха, бе, те са много силни, ние сме като скакалци, няма да стане работа. Т.е. Бог беше извън картината. Което е много важно обаче за тогавашните хора, до които пише, до вас, каза, много е важно да приемете с вяра това, което чухте. Това, което Христос каза. Това, което апостолите проповядваха. Благата вест за спасение чрез вяра в Христос. И сега, ние, другата групичка, защото ние, повярвалите, влизаме в тая почивка. Затова ви казах, че това послание не е само до вярващи, до християни. Важно е, когато го четете, да осъзнаете това нещо, и да не смятате, че всичко, което е писано там, буквално се отнася директно за вярващите. Вижте, той казва, вас може да ни влезе някой, обаче ние, повярвалите. Тоест, той е част от повярвалите. Обаче има някой, който казва, ага, не сте. Ние, казва, вече влизаме в тая почивка. Ние сме влезли в Божията почивка, защото сме повярвали в Исус Христос. Така се заклев гнева, те няма да влязат в моята почивка, макар и делата му да са били свършени още при основаването на света. И това е да видим просто разликата, че когато Бог говори за почивка, има предвид точно това нещо. Че той има някакъв план да извърши нещо, свършил го е съвършено, точка. Никой не може да добави нещо към него. Така че последната Божия почивка е почивката на благата вест на Евангелието. Почивката, която казва Христос, Моя Син, дойде на земята, живя като всеки един от вас без грях, умря на кръста за вашите грехове, беше възкресен, за да бъдете вие праведни, и сега е от дясната ми страна. Който повярва в него, ще има вечен живот. И Бог го направи, казва, точка. Думите на Исус на кръста бяха, и ние го пяхме в една песен. Какво каза Исус на кръста, когато умря? Свърши се. Край. Божията почивка. Как се влиза в нея? Ние, повярвалите. След като сме повярвали, ние сме влезли в тази почивка. Ние сме в Божията почивка. Което означава това нещо. Да осъзнаем какво ние имаме в Исус Христос, след като ние сме влезли там. Какво Бог ни е дал. Да осъзнаем, че ние сме простени веднъж за винаги.
осъзнаем, че ние сме Божии деца, че ние сме новородени, че ние сме спасени, че ние имаме Христос в себе си, че ние сме свързани завинаги духовно с Него и че Той е в основата на нашия живот от тук нататък. Че е нужно да се научим да разчитаме и да живеем от Него. Не да се опитваме да постигнем тия неща. Не да казваме, простени сме ама. Или спасени сме ама. След ама или обаче следва твоите човешки дела. Което означава, че буквално Бог не си е свършил работата, ти ще трябва да довършиш нещата. Съжалявам, обаче Библията казва нещо друго. Бог свърши и си почива и тези, които повярват, влизат в тая почивка. Тоест, това, което Бог дава в Христос, ти го имаш. Няма нужда да се опиташ да го заслужиш и да го постигнеш по някакъв начин. Да се научим да го живеем. Това е за нас. Това е, което Бог прави в живота ни. Учи ни да живеем това, което ние имаме в Исус Христос. В Божията почивка се влиза с вяра. И Бог казва, понеже не повярваха, те няма как да влязат. Който не повярва, няма как да влезе. По-надолу продължаваме в 4 глава, 9 и 10 стих. Следователно за Божия народ остава съботна почивка. Сега, помнете на кого говори. Говори на евреи. Какво означава съботата за тях? Какво трябва да правят при съботата? Не работят. Нали така? Бог им е казал, каквото правиш, правиш. Влезеш ли в съботата до тук? Никакви дела. И това е, което авторът им казва. За Божия народ остава съботна почивка. Тоест, остава това да спрат да се опитват с човешки дела, спазването на закона, да постигнат праведност, прощение, живот, а просто да се доверят и да приемат това, което Той им дава в Исус Христос. Затова казва съботна почивка. Набляга на съботна, за да разберат, че наистина Бог е казал, чрез дела не можеш да го постигнеш това нещо. Спри. Аз съм дал моя син, приеми това, което имаш в него и това е. Няма друг начин. И той казва, остана, има е тая почивка за Божия народ. Просто трябва да влязат в нея чрез вяра, да видят кой е Исус Христос. Бог им отвори очите да го приемат и да се спасят. И след това пояснява и казва, защото онзи, който е влязал в неговата почивка, той какво е направил? Той се е починал от своите дела, както и Бог от своите. Ето отново се връщаме към това, какво представлява Божията почивка. Бог свършва нещо и казва край, точка. Нищо повече няма да направя. И тук авторът казва, който е влязал, т.е. който е повярвал, какво е направил? Стигнал е до там и осъзнал, че човешки усилия не може да удовлетвори Бога. Човешки усилия не може да достигне праведност, за която Бог да каже, аха, супер. С човешки усилия не може да достигне прошка, така че да бъде спокоен, да знае, че няма нищо, което да го отдели от Бога. И Бог няма да му обърне гръб. Така че това е почивката, последната Божия почивка, почивката на Евангелието, почивката на благата вест. В Христос имаме абсолютно всичко, което ни е достатъчно за живот и за живот в благочестие. Имаме прошката, имаме праведността, от която се нуждаем, имаме това духовно единство, имаме Святия Дух в нас, който е източник на сила, на мъдрост, на всичко, на да можем да живеем пълноценно истински. Влизането в Божията почивка означава това да осъзнаем какво имаме в Христос. Да го приемем и да се научим да го живеем. Слава Богу, че не сме сами в това нещо. Че Святия Дух е с нас. Че Той, който ще ни води, Той, който ще ни учи. И не случайно и Бог каза, Павел каза това нещо в Ефесяните 2 глава 10 стих, че ние сме спасени тук нататък. Бог ни води да вършим делата, които Той иска да върши. Така че влизането в Божията почивка не означава нищо да не правим. Да легнем на дивана. Божията почивка означава, пак казвам това нещо, да осъзнаем какво имаме в Христос и да го живеем. Да вършим нещата, които Бог иска, да му се доверим, Той да ръководи нашия живот. Това е истинският и пълноценен живот, който идва от влизането в Божията почивка. За нас Божията почивка е това. Евангелието, благата вест. Вяра в Исус Христос, приемане на това, което Той ни дава и живот. Живот в Христос. Живот, който идва от Христос. Живот, който изявява Христос. Това е най-хубавата почивка. Духовната почивка. Да се отпуснеш и да знаеш, че Бог ти е дал всичко, каквото ти е необходимо. И да го живееш.
да носиш слава на своя Създател, слава на своя Спасител. Амин. Нека да се помолим.